Здравейте, драги зрители! Днес отново сме с Дидо. Днес ще изпълним една тренировка за крака с него. Здравей, Дидо! Здравейте! Надявам се да си в кондиция, тъй като доколкото знам, краката са може би едни от На мен са много трудна мускулна група. Добре, желая ти успех! Задължително за зрителите да имат на предвид, когато клякат. Независимо дали е свободна тежест или смит, ако са начинаещи е по-добре на смита. Няма движение на лоста напред-назад. И другия момент, колената винаги сочат пръстите при клек. Иначе се усуква ставата и стават много големи проблеми. Какво ще кажеш за едно от изказването на доста така популярни бодибилдъри, да не споменаем тяхните имена, че клека не е движение надолу, а движение назад? Не мога да ги коментирам. Смисъл такъв не да ги коментираме. При тебе как го усещаш по-добре? Клякаш по-надолу или изнасяш по-назад? Аз специално клякам така, че да усетя как ми се натварват краката. Защото спрямо инвалидността там има и позиции по краката, така че пазя едното и другото. Аз затова клякам максимално с леко. Например... Не става просто за тежестта, става просто за самия ъгъл. Ъгъл според зависимост от... Аз смятам, че така както е позицията на краката оттам. Ако примерно сме в такъв широк хват и работим за вътрешната част, когато клякаме, то няма как да се изнесем назад или напред, защото се причупим. Да. Зависимост как са краката. Тъй като съществуват спорове по този въпрос, исках мнението ти. Следващото упражнение, което ще ни покажеш е за коя част? Говорим за лек преста. При лек преста нещо по-специфично? Аз специално изпълнявам различно. Някой път краката са ми по-нагоре, друг път са по-надолу, някой път са отворени. Днес как ще изпълниш? Днес ще изпълня в тази позиция максимално стандартна. Благодаря ти. При това упражнение позицията на коленете е изключително важна. Да не се изпълват до край. При тебе така ли е? Също ли го изпълняваш по този начин? Аз ги изпълвам до край, направи ми впечатление за това. Но явно поради това, че са ми разтегнати ставите много, нямам никакъв проблем. Винаги изпълвам до край, въпреки че мускула леко се почива в тази позиция. Благодаря ти. Сега предна и задна част. Да, задно бедро, стандартно на машина. Виждам, че при това упражнение... При изпълнението на това специфичното е, че голяма част от хората по залите си слагат колената вътре на самата... а коляното винаги трябва да е от ръба навън. Когато работим за задната част. Да, задължително, за да може мускул да работи на максимум и да се включва цялото движение. Благодаря ти. Сега за предна част.
И тук отгоре може също да се регулира. Аз като изпълнявам това упражнение си завъртам пръстите навънка единия път, другия път навътре. Да работиш върху различни теглове на... Да, но не го препоръчвам на всички, ако го усещат, нека го правят. Малко за по-напредване това. Наистина, като в начало пръстите трябва да са в неутрална позиция. Най-добрият вариант. Да, вече с напредването на стажа и така нататък, тогава вече може да се акцентира върху различни теглове на мускули. И сега, стандартно пръсти. Пръстци. При пръстците някаква характерна особеност при изпълнението на това упражнение да посъветваш нашите зрители? Много трудна група, при повечето не работи, много бавно растат пръстците, трябва да им се отделя изключително внимание и да се наблюдават. Ако нещо като упражнение, като метод на изпълнение не работи, трябва да се променят и да се търси начина, по който този процес да заработи. Като серии, като повторение? Задължително 5 серии по 20 ги правя аз. Някои биха казали, че са много, другите са малко. Не, вървете. И след пръстите, след краката задължително минаваме на корем. Особено повечето не правят корем. Така, както трябва да се работи за него. Задължително след краката може да се направи един тежък корем. Ако не са много тежки краката, за да приключат седмицата идеално. Добре. Супер. В течение на времето се получава това. Костюмка. Много ти благодаря, Дидо. Беше чест за мен, че беше наш гост. И аз много благодаря. Надявам се зрителите и те също да са били останали доволни. Надявам се да са научили някои неща, да са получили от тях. Желайте успех на 14. И аз на всички успех по залите. Твой успех е успех за цялата страна. Мерси много. Надявам се пак да се срещнем, пак да тренираме. Благодаря много зрители. Това беше днес. До нови срещи.